Исус Христос. И като се приближиха до Ерусалим, дойде във Витания при Елионския хълм. Тогава Исус изпрати двама от учениците си, им каза: идете в селото, което насреща ви, и веднага ще намерите вързан или вързана ослица и осел, и с нея отвържете го и докарвайте ми го. Ако някой ви рече нещо, някой ви казва нещо, кажете на Господа трябва това, и веднага ще ви ги изпрати. А това стана, за да се сбъдне реченото от пророка, който казваше: речта на Сионовата дъщеря, ето твоя цар иде пред тебе, кротък и възседнал на осел, и на осел рожба на ослица. И тъй учениците отидоха и сториха, както им заречено. А Исус докараха ослицата и оселото и наметнаха на него дрехите си, и той възседна върху тях, и по-голяма част от множеството постилаха дрехите си по пътя, други пък сегаха клони от дървета и ги последваха и поставиха ги по земята, а множествата като вървяха пред него, и които го следваха, викаха: Осана, Осана, Давидовият син, благословен, който иде Господното име. Осана във висините, който влезе в Ерусалим. Целият град се раздвижи и питаха: кой е този? А народът отговаряше: той е пророкът Исус, който е от Назарет. Братя и сестри, Бог да ни благослови и да ни помогне. Скъпи брати и сестри, Божието Слово тук описва една прекрасна част, едно велико тържество, който той навлизал в града Ерусалим. И въпреки хората очакваха да дойде тази Месия, въпреки хората очакваха да дойде това спасение, и все някои живееха в неудумение, все някои живееха в съмнение. Кой е този, който идва? Един казва пророк, друг казва Исус, а не кой не можа да опознае, че той не влиза в града като цар, но той влиза в града като спасител, скъпи брати и сестри. И в книгата на пророк Захари също Божието Слово ни описва страхотните думи от 14 глава надолу 4 стих. И в онзи ден нозете му ще застанат върху Елоимския хълм, което е срещу Ерусалим на изток. Елоимския хълм ще се разцепи през средата си от изток и на запад. Така ще се образува твърде голяма долина, брати и сестри. И като половината от хълма се оттегли на север, половината на юг, и ще побегнат през тази долина на моите хълмове, казва Господ Исус Христос. Ще бегнат в моите хълмове. Оттегли се на север и половината на юг. И казват, те ще побегнат на моите хълмове, защото долината на хълмовете ще стигнат до Асел и ще побегнат, както побегнаха от земетреса и дните на юдовия цар Озия. Тогава Господ, моят Бог, ще дойде и всички светии ще бъдат с него, братя и сестри. Ето ние срещаме днес историята, днес срещаме това избавление, казва: моите люди ще бягат към хълмовете ми. Или един вид: моите люди ще бягат към църквата. Моите люди ще отидат до Господен и те там ще ми се покланят и там ще издигнат моето име, брати и сестри. И също Божието Слово описва книгата на пророк Исаия, който от 62 глава описва страхотните стихове
стихове. И казва, ето Господ прогласи до краищата на земята. Ето Господ направи, прогласи неговият глас да се чува до всички краища на земята. От изток до юг, от запад до север и по цялото кълбо, брати и сестри. И ето Господ прогласи до краищата на земята и рече на Сионската дъщеря, ето твоя Спасител е вече идва, Бог да ни благослови и да ни помогне. Ето твоя Спасител вече иде. Ето наградата му е с него и въздянието му пред него. И ще го наречат свят народ, изкупен народ от Господа, и ти ще се наречеш издиран град и изоставен град, брати и сестри. Ето днес, който се избъдва Божието Слово, днеска Христос дойде на земята да издирва, да потърси покиналото, скритото, незаинтересуващото от него, който не се заинтересуват хората от него, който не се заинтересуват от тебе, но Господ дойде да потърси това незаинтересуващо, да бъде това намерено, което беше погребено, това, което беше изтринено, скъпи души на Господа, и казва, ти ще ли се наречеш град на Всевишният Бог, ти няма да бъдеш вече изоставен град, ти няма да бъдеш вече изоставена душа, но ти ще се наречеш спасителна душа от Божието име, който се нарича Исус Христос от Назарет, който беше помазан с това благодеяние, за да извършва изцеление, за да извършва това благодеяние, за да извършва това спасение до днес, брати и сестри. Бог да ни благослови и да ни помогне. Затова Христос преди 2015 година дойде на тази земя. Дойде не като цар, но дойде като спасител. И всеки, който го приел като цар, приел го за обогатяване на тази земя. Но всеки, който го приел като спасител, приел го за спасител за новия град Иерусалим. Амин. И днеска блажени са душите. Днеска блажени са душите. Не които държат лъните в ръцете си, не които държат Библията в ръката си, а блажени са, както казва Божието Слово в притчите. Божието Слово е написано в сърцето на плочата на такива души. Днеска, брата и сестри, ние знаем много добре и снощи чухме, много хора днеска, много хора изгубяха своите Библии. И това, което изгубяха Библиите, означава изгубяха Исус Христос. Като изгубяха Библиите си, като изгубяха Исус Христос, означава те изгубяха своето спасение, брата и сестри. И днес благодарение на Бога, че Бог остави Слово. Бог остави Словото си. Бог остави Библията си. Отначало бе Словото, брата и сестри. И всеки, който обича това Слово, обича Спасителят Исус Христос. Който люби това Слово, люби Исус Христос, брати и сестри. И днес Христос остави Словото си като огледало в живота ни. Остави Словото си като правилник в живота ни, брати и сестри. За да можем чрез това Слово да оглеждаме вътрешния човек, от какво има нужда. Идва Амин. Значи от Сион идва царя, брати и сестри. Сион, който значи хълм Господен, брати и сестри. Така че Христос се очаква да дойде от хълм Сион. И ето казва, Сионова цар идва. Радвай се много, Сионова дъщеря. Бог да ни благослови и да ни помогне. Който гледаме към Сион, който вярваме в Сион, ние сме неговите дъщери. Защото идва царят. Един вид дъщерите означава булката. Един вид, ето идва младоженника си, за да вземе своята булка или своята невяста. И казва, радвай се много, Сионове дъщери. Ето, тази сутрин ни казва, ние да се радваме, братите, защото Христос дойде да спасява. Неговото идване, неговото влизане в Иерусалим
аз го обозначавам така.